Пет домакинства в Дупница ще могат да се възползват от проект на Хабитат България за инсталиране на малка фотоволтична централа. Те не са популярни в България, но все повече се прилагат в домакинствата в Западна Европа, това каза Минчо Бенов, национален директор на Хабитат България. Говорим за много малък брой демонстрационни инсталации. Те не са точно електроцентрали, тъй като става въпрос за едни на практика електроуреди, които произвеждат електроенергия, която остава за потребление само от домакинството. Т.е. те не са свързани с електропреносна система, не подават ток към системата. Сега проблема в България е, че дори тези съвсем простички уреди, ако едно домакинство реши да се възползва от тях и да си подпомогне потреблението, а те подпомагат между 10 и 30% потреблението на електроенергия, но дори едно домакинство да реши да се възползва, то трябва да премине през целия административен процес, който е за големите централи и който е на практика отказващ. Нали, то не е по силата на едно домакинство да го извърви. И това е една от целите на проекта и на тези демонстрационни инсталации да се покаже нагледно за какво става въпрос, колко са прости и колко са достъпни. Между другото, цената им е под 1000 лева, тъй като те са с малка мощност до 800 ватт. Вече по-голямата цел на проекта е да с този пример, с това нагледяване, да постигнем и законодателни промени, които да позволят на домакинствата да се възползват от тази възможност. В рамките на проекта се предвижда подкрепа за инсталиране на фотоволтаици за балкони на няколко семейства, които живеят в многофамилни жилищни сгради. Домакинствата, които желаят да научат повече за ползването на слънчева енергия или да инсталират такива слънчеви уреди на балконите си, могат да заявят интереса си до 20 ноември, като попълнят онлайн анкета. Линка е публикуван на сайта на общината. Може да намерите и хартиена анкета в информационния център на администрацията. Процедурата следва. Домакинствата, които са заинтересовани, просто трябва да си попълнат анкетата и да заявят интерес. Но отново казвам, за да няма много големи очаквания, говорим за Дупница за 5 такива инсталации, не говорим за някакъв голям брой. Това е що се отнася до кандидатстването. Що се отнася до условията, ние ще покрием, така да се изразя, цялата инвестиция, свързана с закупуването и инсталирането на тези системи, като очакваме все пак да получим информация в някакъв следващ период за реализираните икономии, благодарение на използването на тази инсталация.